Животновъди искат облекчаване на документалната им работа и задължения. Това отнема много време на животновъда, много средства и допълнителни разходи, защото той трябва да поддържа човек или един или двама, които това да го правят всеки ден. А много ферми, много фермери и по-малките не могат да си го позволят това. Аз имам такъв човек, който го прави. Имам си, нали, счетоводство, имам си друг човек вътрешен тук, който води вътрешно счетоводство, нали, на фермата. Но разбрал съм го, че трябва да е така, защото иначе няма как да се знае всичко. И благодарение на тях, нали, съм информиран много, защото първо нямам толкова свободно време и второ и да се информираш, че го забравяш, когато някой ти напомни, защото като почнеш да занимаваш много неща. И така, най-важното е това. И някакси, да не е нацяло, но някакси едно изравняване на европейските субсидии с нашите. Ние не сме като цяло изостанали толкова много, нали, назад, като говорим като генетичен фонд на фермите. Просто трябва още малко да се потикне животновъдството, специално животновъдството. Смятам, че като цяло много мои колеги, имам колеги, които са спрели и фалирали, но имам и колеги, много познавам зърнопроизводители, никой не е спрял. Никой, нищо против нямам, нали, към никой, но то се вижда на лице. Той е на лице, кой кога спира и защо спира. Защо един животновъд без земя не може? Едно зърнопроизводство без животни пак може. Нали така? Животновъда без земя, знам какво е, на ръба и само един леко колебание на цени на суровината на млекото и вече и под вода. Всички сме едно положение. Никой няма нищо, че с 5000 крави, нищо с 1000, нищо, че аз съм с 4-500. Всички сме и с 5. Коментар за намаляване на поголовието на продуктивните животни във връзка с замърсяването на околната среда и отделянето на парникови газове. За мен това е, къде да кажа, най-голямата глупост, където можаха да измислят за това нещо. Защо да намаляват на говите? Защо да се намалят говете, като се произвежда всичко изкуствено да се храни народа? Защо? Аз смятам, че нали, по-добре да се произведе естествено да се храни народа, не изкуствено. Що? Защото се произвежда изкуственото. И изкуственото трябва да навледе на дилей на естественото. Е, това е цялата работа. Веган месо. Да, все е такива разни. Веган мляко. Веган мляко, веган месо. Откъде? От кво? От химия. Някой някога, някъде измислили някакви заводи, те трябва да работят, да произвеждат тези суровини, да хранят народа. И значи и оттам почваме вече, трябва да спрем животновъдството, защото е вредни емисии. Кои му са вредните емисии? Кое е вредното емисии? Метана, който кравите произвеждат. Метана, който кравите произвеждат. Той ли замърсява околната среда? Метана замърсява околната среда. А от всичките машини, трактори и така нататък в целия свят, където върват, те ни замърсяват и околната среда. До вчера говориха за атомната енергия, че била вредна. Сега почнем да говорим, че атомната енергия била по-вредна. Аз не мога да разбира. Така поне чета и слушам. Как сега? И не мога да кажа, че това животно е вредно, защото то дава мляко и месо и храни народа, и храни звикове на народите. И сега един момент, като измислиха изкуственото и трябва да спрат естественото. Е, това не мога да разбира. За мен това е най-голямата глупост, която може да се измисли. Да просто унищожават народа. Народа не може да яде естествено, яде изкуствено. Точка. Тоест сега го яде изкуствено, макар че има и много естествено. Но докато има кой да купува, ще има кой да произвежда. Докато народа не се научи, че това е грешно за тях и не трябва да го купуват, ама той вече толкова шарно с нас всичко, че ти не може да разбереш какво става. Ти има и изкуствени неща, които са по-скъпи от естествените. Тук последните година и половина-две работа се касае на оцеляване. Се надявам, че за напред още година-две, да говорим, много ме съмнява, че пак ще е такава работата. Да се похвалим, че имаме и че сме много добре, не мога да го кажем. То всички животновъди сме в едно положение. Рязкия скок на миналогодишните цени на фуражи и на храни. Аз поне не виждам смисъл, не трябваше как, защо, на каква основа беше това цялото. Нали, хора, които сме с... Нали, има хора, животновъди, които нямат земя, нали, като аз нямах земя. И да, вече проблем е много голям. Там вече не се покрива себестоимостта и много ферми затворя.
както и затварят много ферми. Има ферми с генетика, които са пак се направи, пак затваря, защото това вече това не става. Става, как да ти кажа, колкото и се расте една цена на крайния продукт, тя не може да, не може да компенсира това, което е в момента. Нали, като цяло, като се предлага на пазара. Разходите на животновъдите са големи, най-вече за електроенергия, фуражи и заплати. В момента, ако спреш, това означава, че си обречен. Нещо да не го правиш, както трябва да бъде. И за всяко нещо трябва да се учиш. Е, правят са грешки, аз съм приел грешки. Както с началото с животновъдството съм го почнал от нищото, но този човек се учи от грешките. Много е важно да не ги повтаряш. По много мои колеги повтарят всяка година и също. Е, затова стига да работа там. Важното е да не ги повтаряш. Като си направи един път грешка, другия път трябва да знаеш, че не трябва да се повтаря тази грешка. Защото като се повтори вече един-два пъти, тя ти става навик и свикваш с нея. Ама не трябва да е така. И сега, както е в... Нали, аз за животните, като цяло за фермата, животновъдството, това мен ми е слабост. Тази животните са ми кръвта на мен и аз като съм съпомна съм с тях. Вече мандрата ми е в последствие за това, че да спасява някъде животните, нали, и фермата, да му е по-пълноценно да са... 50% горе-долу да, суровината, да, преработка. Има ли там намерение за преработка на цялата суровина след време? Имах намерение и това го бях го, като план, първи план бях го си го направил преди една-две години, преди почна да с земеделието, да занимавам с земята. Бях го направил това като план, нали, да инвестирам в по-голяма мандра, и като цяло преработка на млекото, нали, да закупувам суровината, като цяло храната на животните, нали, да се произвежда, да сега закупувам. Но в последствие този план ми се провали, защото видях, че цените като взеха да растат нагоре, какво, колкото и да качваш цената на, на крайния продукт, пак казвам, тя не покрива това, което себестойността на млекото. Не го покрива и затова реших да не инвестирам в мандра. В близки над две години няма да инвестирам в по-голяма мандра, си карам така. Докато и било, и ако трябва и 5 да има дума, но докато не си направя 100% храната на животните. Плановете на животновъда за следващите години са модернизация на фермата и независимост в храненето на стадото. За напред вече да продавам, нали, елитни хубави животни на мои колеги, нали, на които има интерес и желание, да се подобрявам стадото. Аз смятам, че количеството не е важно, важно е качеството. И колкото има повече голямо количество, според мен е така, трудно е да управляваш качеството. И за мен е било така винаги, нали? Но пак трябва да има някакъв, някакви бройки животни, които, нали, трябва да издържат тази ферма. Според това, което искаш. Сега мои колеги могат да имат и 10 000 животни. Нали? Те се направят сметката, че те по този начин издържат. И 2000, и 5000. Всяка ферма са индивидуално, но аз за мен трябва да има качество. И количество, но качество е по-важно от количеството. Затова, че има един период, който трябва да се спре до едно положение и вече на това да се надгражда, да се прави по-добра генетика и да, нали, да са вече работата ми е там да продавам качествени животни след време, последните 5 години на мои колеги. Та плановете са ми много, ама те няма как да се осъществат. Времето ще покаже. Аз имах едни планове, те стават съвсем други според живота. Трябва да се нагласиш. Тук сме като това е, джунглата. Виждаш и гледаш и трябва да се нагласиш. Няма как. Иначе няма, колкото мога го мислиш, вече работа със всяка година, до година е вече различно от тази година. Специално животновъдство в последните две години направо трябва да си, не знам какъв, нали, да може да оцеляваш. Много да искаш това нещо. Това трябва да живееш с него. Живееш с него и да оцеляваш. Независимо от това, че защото натиските са големи от всякъде, но трябва да живееш с него. И трябва разбирателство с хората. И това е цялата работа.